По покана на Magniflex и Garmin се включва в този интересен експеримент. Какво е експеримента? Magniflex ми предоставих един прекрасен матрак, който смених моя стария и решихме да видим какво стане. В първите 3 епизода на експериментата запознахме с Георги, Краси и Анжела, техните мечти и цели и защо сънят е важна съставка за постигането им. Сега е време да разберем какви бяха резултатите спрямо очакванията и какво научиха те за съня си от експеримента. Важните неща за мен в момента са да се грижа за себе си, да се грижа за семейството си и да развивам проекта си. Да правя това, което харесвам и което искам. Аз не бих губил енергия за нещо, което не ми харесва или считам, че не си заслужава да си губя енергията с него. Мечтите ми, интересите ми и близките ми хора, както и здравето ми. За да имам тази енергия, тя трябва да дойде от качествена храна, от качествено движение и от добър сън. Аз гледам какво ям, гледам как спа, гледам нивата си на стрес. За мен е много, много важно наистина да имам поне 8 часа сън и то пълноценен сън, да тренирам задължително. За мен кросфит е важен и в момента ми е важно да стигна до Америка, това състезание. В Америка съм бил в долината на смъртта, най-топлото място на земята съм тичал 217 км. В момента целта е да стигна оттам по друга причина, с кросфита. Влиянието съни върху личните ми цели е огромно. На първо място, то оказва влияние на емоционално ниво към моето семейство, моите близки, моите приятели и моят екип. Много е важно качеството на съня ти. Важно е това къде спиш, на какво спиш, дали ти пасва, когато се въртиш през нощта. В смисъл, това са неща, които ги научих сега. Започнах да забелязвам вече тези малките неща, които водят до по-големи промени и по-голямо качество в това, което правиш. Като не се наспивам, ставам много раздразнителна, много емоционална. Просто не съм на себе си. Функционирам по съвсем различен начин. Имам поговорка с моята половинка, с моята жена. Когато съм кисел, тя да си зададе въпроса: Георги, спал ли? И ако не, да я оставя разговора за другата сутрин. Нещата, които правя през деня, за да имам по-добър сън нощем, са основно 2. Първо, старая се да имам достатъчно движение, физическа активност. Крачките, които съм си задал в часовника на Garmin, са 12 000 на ден. И покрай бебето това е лесно да бъде достигнато, тъй като старая да имам поне 1-часова разходка с нея всеки ден. Разбира се, тренировката също помага. На второ място се старая да не прекалявам с кофеиновите напитки, тъй като те ми създават тревожност и ми скъсяват циклите на съня и съответно цялостното им качество. Единственото, което се сещам всъщност, че би било добре да променя, е да намаля времето пред екран непосредствено преди заспиване. Действително, колкото и да ми е удобно всичко, се улавям, че когато седя в социални мрежи или по какъвто и да е повод пред екрана, по-трудно заспивам след това. Използвам Garmin часовника ми за няколко много важни неща. Първо, когато се събудя сутрин, да видя горе-долу колко съм спал, колко пъти съм бил в дълбок сън, колко REM sleep имам, тъй като тези фази на съня са свързани с физическото и менталното ми възстановяване през нощта. Другото нещо, което следя, е средния ми пулс, какъв е бил и съответно какви са ми нивата на стрес след събуждане. Опитвам се да разсъждавам на тези теми и да ги подобрявам показателите, по някакъв начин да им влияе. Сънят ми е важен, стрес левела ми е важен, body battery, нали, колко си зареден за другия ден. И това са ми едни от най-важните неща, които гледам, за да видя как се чувствам, защото ако батерията ти след 6 часа сън е на 20, значи нещо не върви. Като цяло ми е много интересно да следя метрики. Конкретно с Garmin часовника основно наблягах на качеството ми на съня. Много им беше интересно да наблюдавам REM фазата. Много ми беше интересно дали се будя. Другата метрика, която ми беше много интересно да следя, е стреса и батерията на тялото, т.е. колко съм успяла да се презаредя, отново дали по някакъв начин се влияе от стрес, от сън, от неговите фази. Промяната на матрака и на възглавницата ми,
аз се опитах да посветя време да разбера как те наистина влияят и си водих старателен дневник, както и разглеждах резултати от часовника ми, свързани с качеството на моя сън. Наблюдавайки резултатите, стигнах до извода, че при предишния ми матрак с повече сън съм имал същите резултати, които сега имам с по-малко, което ме накара да се задам въпроса защо това се случва. Всички данни показват, че на този матрак и с тази възглавница аз спя много по-добре. Имам малко по-малко като количество сън, но качеството на съня ми е много по-високо. Усетих, че се наспивам повече, което значи, че аз ставам рано, да. Преди като ставах рано пак и някакси, като че ли не се наспивах достатъчно. И си казах, аз съм преуморен от тренировки. Но пък в един момент, като сменихме матрака, за същото време, след 5-6 часа, започнах да ставам по-бодър. Аз съм човек, който може да, по принцип, съм спал на земята, съм спал в пясъка, но защото се е налагало да го правя, когато лягаш в пустинята някъде или в джунглата. Си казах, това е явно нещо, което ми е трябвало, за да ми се подобри качеството на съня. И от тогава наистина започна да се чувствам по-починал и разбира се отрази на тренировките ми. Почнах да тренирам повече, тренирам цялата седмица и петък и даже сега и в събота ще отида на тренировки. 6 дни тренировка не съм го правил, както бях на 25. Сега съм на 50 почти. В началото просто ми трябваше време да се адаптирам. Също така първата нощ се чувствах доста зле на другия ден и трябваше веднага да го разместя и тогава вече трябваха ми 2 дни да се адаптирам и след това вече усетих драстично подобрение. Това, което видях и научих за себе си е, че ако наистина човек открие коя е правилната за него рутина, може наистина много да подобри качеството си на живот, на сън. Дори да няма възможност да спи по 8 часа на нощ, не задължително означава, че няма да си отпочива пълноценно. Аз смятам, че спя леко, но същевременно получавам обратна връзка от моята жена, че понякога, когато тя сменя позицията в леглото, за да може да кърми бебето, аз не се събуждам и тя ме пита, ти наистина не се събуди, аз понякога наистина не чувам. Тоест, на този матрак мога да кажа, че спя наистина по-добре и по-трудно се разбуждам от движения в леглото, което преди нямаше как да се случи. Всяко преместване на един от нас двамата водеше до събуждане на други. Започнах да обръщам внимание на какво спа. Защото преди не бях обръщал внимание на какво спа. Аз съм свикнал да спа на камъни и на всичко. Когато тичам из пустини, Антарктики и така нататък. Разбрах, че най-малките неща, най-малките промени могат да дадат до по-големи промени. Както на времето Ланс Армстронг си е отлепвал етикета на байка, за му е по-лек. Преди никога не се бях събуждал, сякаш веднага след като съм си легнал. Много е ново за мен това усещане да се събудя и сякаш нощта е минала като миг. Да се събудя с усещането за тялото ми, че е в добра форма, физически не съм схванат, е нещо, което никога не ми се беше случило до тук. Това, което по-осезаемо ми прави впечатление, е събуждането. Определено след промяната се събуждам много по-лесно, много по-отпочинала се чувствам. Звъня алармата, изключвам я, ставам и се чувствам добре, което абсолютно никога не ми се беше случвало. За стар човек като мене, когато се събудиш и нищо не те боли, значи има две неща. Или си в рая, си умрал вече, или наистина нещо се е променило. И има случка, което аз ставам и нищо не ме боли, което е вау за мене. Сега, предполагам, че ако си по-млад, това няма да го забелязваш, но аз го забелязвам, защото след някаква луда тренировка ставаш и всичко те боли. А сега ставам и си казвам, вау, нищо не ме боли, аз съм добре. Аз вярвам в идентичността на хората и моята идентичност е съм здрав човек. Това, което ме мотивира да ставам сутрин, е моето обещание към мен самия да се грижа за себе си и така да дам добър личен пример.